Здравейте! Аз съм Пламена, а това е Грей. Сигурно няма нужда да ви я представям, защото тя и историята й докоснаха много от вас. Дали защото е котре на 6-7 месеца или защото е намерена завързана на пейка в Борисовата градина, това няма значение. Важното е, че Грей получи нов шанс за живот. Новият живот на Грей обаче минава през ръцете на доктор Златинов. Този път намираме доктор Златинов в първата и единствена в България ветеринарна клиника, специализирана в ортопедия и неврохирургия – Ортоклиника. Тук сме за първи път и не можем да скрием вълнението си от този нов проект. Знаете, че огромна част от нашите пациенти идват именно заради травми, причинени от коли или хора, а познавайки отдадеността и таланта на доктор Златинов, сме напълно убедени, че ортоклиниката ще даде нов шанс на много животни. Здравейте, докторе! Много ми е приятно, че днес сме тук. От името на всички наши спасени животни и ваши пациенти искаме да ви честитим за новата ортоклиника и да ви пожелаем много спасени нови животни. Благодаря, те по-скоро ще са оправени. Надявам се тук да няма критични пациенти, които да спасявам, но то е, разбира се, част от работа. Разкажете ни малко повече каква е концепцията на цялата клиника. Да, концепцията е интересна, защото е сравнително уникална за България в сферата на ветеринарната медицина. Специализирана клиника, ще обслужваме само хирургични пациенти. Какви са ползите от това нещо? В крайна сметка по-качествена услуга, по-фокусирана. Мога да представя доктор Пенчев, който е управител на клиниката и мой партньор в идеята, в концепцията, който също може да разкаже нашата концепция. Заповядайте, докторе. Както колегата каза, тази клиника е на практика следващото ниво в клиниките в страната, защото е абсолютно фокусирана за само една дейност в ветеринарната медицина, именно ортопедия и неврохирургия. Самата клиника да се направи по такъв начин, че да гарантира изпълнението на най-високите възможни медицински, не само ветеринарни, а по принцип медицински хирургически стандарти. Планирани пациенти, само планирани операции. Имаме заложени високи стандарти на септика, малък и фокусиран екип, който е идеално подбран за функциите си и за целите ни. Пожелаваме ви много успехи на вас и на всички ваши колеги тук на място. Благодаря. Като говорим за ортопедични операции, днес сме тук с Грей за смяна на тазобедрена става. Докторе, разкажете ни малко повече какво й предстои. Да, аз няма да се акцентирам какво и се е случило. Там има интересна съдба и как е дошло при вас като цяло. Ще се опитам две думи технически да кажа. Тазобедрената и става е дислокирана, има фрактура, въобще много тежка патология, гордо ето така се позиционира в момента, който я прави неподходяща за някои от другите по-прости техники. Единствен смислен вариант този крайник да има добра функция е да се, както в човешката медицина, се прави ендопротеза на съответните изменени участъци, поставя се една чашка, поставя се едно стъбло стем с много гладка повърхност. Когато всичко е наред и няма в крайна сметка функцията се възстанови, това осигурява гладко движение без болка. Чисто технически за нас сега като екипа предизвикателството е тази доста хронично променена позиция на бедрото да се вправи тук. Така че случай не е стандартна като трудност с изпълнение, ще е доста голямо предизвикателство, често казано, на границата да бъде възможно. А какво е специфичното при нейната операция и защо изисква точно такава среда да се направи тя? Освен техническите аспекти, чисто ортопедични, с поставянето на имплантите, идеята на ендопротезирането е поставяне на имплант, който трябва да издържи цял живот в крайна сметка. Така че неговата стерилност по време на процедурата и неконтаминиране е от ключово значение, защото това е един от възможните осложнения по принцип. Контаминиране, след това септични разхлабвания. Така че средата за ендопротезирането и в хуманната и ветеринарната медицина трябва да бъде възможно най-висок стандарт от към хигиена, например контрол на въздух. Възможно е проникване на всякакви много дребни количества микроорганизми и прашинки, които могат да контаминират, които съществуват навсякъде около нас. И в една стандартна
среда, просто е почти неизбежно да има някаква форма на контаминация. Така че ключово е тук да, освен да бъдем сравнително бързи в процедурата, да бъде в възможно най-стерилни условия извършено. Надяваме се всичко да е наред и пожелаваме успех на вас и на доктор Георгиев в последващата операция. НМРС в София. Заедно помагаме.